Добре дошли в петия епизод на да играем Покемон Сафир. Да, нека да продължаваме. Това е Абра. Не е много полезен покемон, докато ни еволюира, защото може само телепорт. Да. Маквита, добре. Да. Те вече имаме значката, може да използваме флаш. Да, доста по-добре. Арон, може би ще хванам, не. Маквита, много хубав покемон, препоръчвам ви го. Не, ако сте здрави. Точка. Няма да е... Аз съм Калян. Дани е с мен. И продължаваме. Да, тотално знаех пътя за тази пещера. Да. Добре. Сега имаме Escape Rope. Сега ще покажа как работи. Къде е? Escape Rope. И телепортираме се. Да, нямаме повече работа тук. И сега ще идем след порците. Тук има... Не, тук има доста треньори. Но и аз ще се бия с тях. Дайте момент да бия треньора. Да, добре, бихме го. Софтсан. Това ни лекува. А този малкия. Добре, дайте момент. Да, добре. Никола умря. Той се върна от един треньорите и сега дайте момент да го излекувам. Да, ето тук са Team Aqua. И мисля, че бърли тази сграда. Но тя напуска да минем. Сега трябва да учим какво ни е правило тук. Отговорим се точно. Добре. Мисля, че сега вече са манали. Да. Трябва да платим 500. Добре. Малко сума. Да, иначе никога няма да се прави, така че пуснем Firekick. То. Да. Тук има професор с план за подводница. Да, тези треньори ще ги покажа, защото просто са задължителни. Той иска да се бием. Firekick няма да е много полезен. Каравана, няма да се сменям. Добре, победихме тази каравана. И му научим Сентак. Не. Добре. Това е Арчи, шефа на Team Aqua. Няма иска да се бия. Да. Сега имаме важна работа. Обаче първо дайте момент да повдига на едно-две нива и да видя колко да останат. Здравейте, това ще е новия член на отбора ни. Добре, искаме да хванем по-високо ниво, обаче искаме да хванем по-начало, по-ниско ниво, обаче не успяхме и успяхме този път от първия път. Ще ти го кръщим. Дайте момент да му избистрим. И се казва Корни. Да, мама. Дайте момент да го излекувам. Да, излекувахме Корни, вдигнахме му няколко нива. Добре, да продължаваме. Да бих тук треньорите, докато вдигах Корни. И няма да ми правя да мога да бъда парализиран при битката с Мей. Затова дайте момент. Да, Мей. Сега мисля, че мия. Готово, да съм готов. Шумиш. Проблем ще бъде. Да, не правим почти нищо. Добре, Уингъл. Мегадрейн. Уингатак. Уингатак. Добре, поснаваме. Айде. Не! Защото си лес малко ще не получи работа. Зигзаго. Можеш ли да направиш нещо? Защо ще се толкова покемон? Това е... Не файки, бе! Кой ще го би? Ембър. Маршрут. Добре. Се надяваме. Дъбъл кик. Добре. Дълго трябва да спомниш по-бързо от него. Добре, да видим. Ще пуснем Слоупок. И ще махнем парализата. Имам ли паралайз всъщност? Да, имам един.
И ние го биха. Ще е само Никол 17. Еми, би трябвало Никол. Това е Фюжън. И загубихме. Добре, дайте момент, докато пак се... По-бързо стига. Добре. Да, спозваме. Да, добре. Сега, ще използваме Wing Attack. Парализирани, добре. Айде де! Обаче да бъда парализа. Не скажа никакъв след пак. Бина само заради парализата. Еми, то за първо може да би. И пак да парализира. Мач да убива. Пробвай нещо си втория. Бек. Бъди малко наби. Добре, ще опитам нещо с дъбъл кик. И ако не хочу радове. Ползваме Слопок. И ще да ревайв или кой ще рев с ним? Спомням другите поколон да лесни някой. Къде е ревайфа? Телевизия сега го видя. Ревайв. Корни, ако използвам на атака. Добре, да предвидим. Пусни за ум. Да може да си имаш още корните. Да може да си имаш още корните. Добре, се надяваме да видим Супер Potion. Корни би трябвало да понася атаки му. Да понася Water Gun. Удря го с Wing Attack и може би ще получи критичен удар. Не. Няма този шанс. И колко? Компютър. Да! Най-сетне. Но. Бек. Няма повече ревар. Не реши малко. Confusion. Confusion! Объркаме го! Разбира се, нямаше да го победим! Добре. Този път пак да тъмне. Добре. Този клип ще го пуснем и ще го набием няколко хиляди пъти. Добре, този път получи критичен Wing Attack. Сега път на отрови. Още този. Най-сетне напредък. Номел, нема се сменил. Water Gun би трябвало. Умря. Добре. Пуснем музиката го. Не оцеля. Много ясно. Що път трябва да оцеля? Дъбъл кик. Добре. Май так, не знам какво е правилно следващото. Да, дъбъл кик. Дъбъл, критичен! Не! Добре, Никол, би трябва да оцелееш. И най-сетне победихме ме! Добре, дайте момент да се излекувам. Най-сетне! Water Gun. Смятам тук да свърши епизода. Довиждане.